Георги, Гошо, ти, Георги Веселинов Василев, вземеш ли Майя Петрова Кирилова като твоята законна съпруга? Ще обичаш ли я, почиташ я и се грижиш за нея, като в болест и в здраве, в богатство, като и в бедността, в доброто и в лошото, отказвайки всички други, като пазиш себе си за нея и само нея, докато сте живи, обещаваш ли ти? Майя, ти, Майя Петрова Кирилова, вземаш ли Георги Веселинов Василев като твой законен съпруг? Ще обичаш ли го, почиташ го и се покоряваш на него, като в болест и в здраве, като в богатството и като в бедността, в доброто или в лошото, отказвайки всички други мъже, като пазиш себе си за него и само за него, докато сте живи. Обещаваш ли? Добре? Аз съм приготвил нещо за тях. Аз малко късно разбрах за това, но аз съм хиляда пъти, аз не мога да кажа колко съм щастлив за тях. Но за всеки майстор, няма значение какво е работата, има инструменти, които са скъпо цени, които работиш и всеки караш време с тях и стават по-скъпо цена на вас. И аз като мислех за тях и какъв подарък мога да им дам, мислех за едно нещо. Let me see, Rocco, go to the back room, my room back there and get the flowers, my big finger flowers. Взех всъщност две неща. Първо, цветя, които Роко ще взема сега от стаята. И цветята представлява красотата на сватба, красотата на брак, красотата на младостта и любовта, като сме... Take them up, Сентино, внимание. Красотата на младостта, на любов, като сме млади. Няма сравнение. Кой не иска да гледа хубав филм на любовна история, нещо такова. И цветята представлява това. Представлява силата на младостта и красотата на младостта. Но знаеш ли, тези цветя, те ще заминат, те ще умират. Няма да бъде тук винаги. И знаеш ли, ние няма да бъдем здрави за винаги. Няма да бъдем красиви за винаги. Старостта идва на всеки от нас. Но това не означава, че наша любов трябва да остане. Не означава, че нашата красотата вътре трябва да замини. И значи с цветята, това представлява хубавия ден, но аз искам като мой инструмент, който аз използвам и стана скъпоценно на мене, и аз съм го използвал доста често. Има проповеди тук, има много отбележки, но аз искам да ви дам моята Библия. Защото тази Библия никой няма да промени. Тази Библия ще ви води. Тази Библия дава спокойствие, дава мир до край, пази любовта на хора. Аз и Кейти сме жени от 10 години тази година, август месец ще свършим 10 години. И наша любов е по-гореща днес, отколкото е било преди 10 години. И не е заради красотата на деня, на нашата сватба, е заради Библията. И с цветята аз давам моята Библия подарък от нас за вас. Георги, Гошо, ако ще кажеш тези думи, моля на Майя, като ги кажеш. И повтори мене. Аз, Георги Веселинов Василев, вземам тебе, Майя Петрова Кирилова, като моята съпруга, да те имам от този ден нататък, дали в добро или в лошо, дали в богатство или в бедност, дали сме болни или здрави, да те обичам и да те почитам от този ден нататък, до когато смърт ни раздели. Майя, кажите ли думи на Гошо? Аз, Майя Петрова Кирилова,
Вземам тебе, Георги Веселинов Василев, Вземам тебе, Георги Веселинов Василев, като моя съпруг, като мой съпруг, да те имам от този ден нататък, да те имам от този ден нататък, дали в добро или в лошо, дали в добро или в лошо, дали в богатство или в бедността, дали в богатство или в бедността, дали сме болни или здрави, дали сме болни или здрави, да те обичам, да те почитам и да те слушам. да те обичам, да те почитам и да те слушам, От този ден от нататък, този ден нататък, до когато смърт ни раздели. до когато смърт ни раздели.